Днес ще говорим за часовете в училище, любими и омразни. Първият част, който ще говорим, е музика. Музиката има две страни. Добра и лоша. Днес ще се обадим на един мой приятел, с който ще говорим за училището, неговите любими предмети и може нещо да стане. Музиката. Музиката е добър предмет. Харесва ми. Да, музиката. Сега той вече ми на телефона. Аз ще му звънна. Ще го пусна на високоговорител и ще го чувате. Ало, Алекс, чуваш ли ме? Да. Ами, в ефир сме. Добре, какво трябва да правя? Добре, кой ти е любимият предмет в училище? Математика. Наистина ли? Какво? Наистина ли? Нека се съревновава с физкултурата. Обича? Ми е математиката. А човек и общество? Историята ми харесва. Добре, значи, нашият въпрос с зрителите и мен е: ти имаш колко двойки имаш? Имам двойки. А тройки? Имам една. По? Една не е казал. Моля те! Математика е една. Защото падах в един тест и там. Много си добър, значи. Казваш, че любимият ти предмет е математика, имаш и една тройка. Добре. Добре, вторият ми въпрос към теб е: руски език, харесваш ли го? Да, харесва го. Руски език? Добре. Добре, значи, искаме да те попитаме кой литературен герой от трети клас най-ти е бил интересен? Кой е литературен герой? Да. От всичките. Не бе, от четанката, който сме взимали. Любим литературен герой. Може би... Не знам да ти кажа. Ами, на мене е онзи Столадия, сещаш ли се? Да. На мен... Знаеш кой ми е? Кой? Там от детската енциклопедия за Иван Георгиев, Георги Иванов. Да, сещам се за българските космонавтически неща. Добре, значи, и имаме последен въпрос към тебе. Български език. Да. Харесва ли го? Да. Добре, значи, чао. След малко може пак да включим. Добре. Айде. Чао. Това беше приятелят ми Алекс, с който с него ще говорим. Който с него говорихме физическото. Физическото е на всички на първия час, надявам се. И на първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети, 11, 12. Убеден съм. И последният час, по който ще говорим, е... това беше странно. Ти се оплаших. Математика. За математика можем да кажем, че никой не е харесва, освен
който говорихме и още няколко. Математиката. Математиката е час. Е гаден час. Обаче има много малки хора, които харесват математиката. Пишете ми коментари за какво да говорим, каквото искате, така че да, аз съм Виктор Ангелов и беше удоволствие за мен.